Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта вятърът ще отслабва, но в Североизточна България ще остане ветровито и там ще има условия за виелици и снегонавявания. Ще отслабват и валежите. И през нощта и утре слаб сняг ще продължи да превалява главно в планинските и в източните райони, но в по-голямата част от страната ще остане по-често облачно. Максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. В Източна България по Черноморието ще духа умерен вятър от север-североизток. В планините ще остане ветровито с умерен по билата временно силен североизточен вятър. Ще се задържи облачно на места с слаби снеговалежи. Максималните температури ще се задържат почти без промяна в курортите от минус 8 до минус 5 градуса. А опасността от лавини извън обработените писти остава висока.